Здравейте от мен! Както може би сте разбрали вече от заглавието на видеото, днес ще разопаковам пратка. Мисля, че е излишно да казвам, че това видео не е спонсорирано. Не правя реклама на момчето, просто искам да изразя моето добро впечатление в случая от продукта, който ме е изпратил, от отношението и като цяло от всичко, защото в днешно време това е доста голяма рядкост и смятам, че би трябвало да се казват тези неща. Не само да се оплакваме, когато нещо не е наред, има забавяне на поръчката, например, или нещо друго, а е редно, когато сме доволни, нали, това също да бъде казано. Именно заради това реших и да направя това видео, тъй като поръчах, видях в интернет, в Инстаграм, едно момче изработва ръчно ключодържател каска. Реших да поръчам. Разгледах, имаше ревю на ключодържателя, много ми хареса, допадна ми. Това, което ме очарова, е, че нещата се случиха супер бързо. Момчето ни показа, обясни ми какви са моделите, какви са вариантите, обсъдихме цвета на самата каска, обсъдихме и надписа, тъй като тя индивидуално може да се надписва. Другото, което ме впечатли повече, е, че имаше лично отношение. Какво ще рече това? Освен на бързата поръчка, бързата доставка, особено като си има предвид сега и празничните дни, колко са натоварени абсолютно всички, човека ми звънна, за да ми каже, че е изпратил пратката и кога ще пристигне. Също така много ме впечатли, че той попита за обратна връзка. Помоли, когато пристигне продукта при мен, да му пиша дали ми е харесал и така нататък, което поне при мен много рядко се случва. Но няма да ви бавя повече. Отварям пратката да видим какво има вътре. Ето я и нея. Няма да ви бавя. Така. Кутийката е много хубава. Ръчно е направена. Alexi Riders. Така ще дам, ако искате, може да си сканирате. Има и нещо пише. Обичам така. Така, за теб добре дошли в света на персонализираните ключодържатели. Нашите малки каски са повече от просто аксесуари. Те са твоят уникален стил, изразен в компактен и функционален формат. Избери своя дизайн и носи своята индивидуалност всеки ден, като подкрепиш ключодържателя си към нещо по-специално. Alexi Riders. Много съм впечатлена наистина. Доста добре е опаковано. Така. Ето го и бижуто. Чакайте, отварям и показвам. Майко, тя наистина е уникална. Вижте я само. Вижте я. 46. Мотористите ще разберат за какво става на въпрос. И хоп! Какво имаме тук? Много е добра. Наживо е още по-добра, отколкото в ревюто в клипчето. Наистина е уникална. Много съм впечатлена. Много. Чакайте така да ви покажа. Това бижу наистина е невероятно. Особено за моторист. Това за мен е наистина един уникален подарък. Има различни цветове, както вече казах. И тук може да ви напише момчето име, което... ето така, по-добре да се види. Име, което искате вие. В случая аз това нещо съм го взела, както казах, за приятеля ми. Той се казва Валерий и затова отзад на каската пише това. Разкошна е. Наистина е уникална.
си е точно като истинска каска. Ами, наистина е страхотна. Благодаря ти много, Алекси Райдърс, за коректното отношение, бързата доставка и каската наистина е уникална. Очаквай скоро нови поръчки от мен, защото семейството имаме 4 мотора и мисля да взема по една кашчица за всяко моторче. Определено. Определено. И така, не знам как да я покажа, за да се види наистина колко... Аз наистина съм възхитена. Имам 2 или 3 каски и това нещо наистина е като истинска каска. Браво! Евалата!